Здравейте, това е поредното издание на Фокус, уважаеми зрители, добър вечер. Телевизия Канал 0 като обществено ангажирана и изключително политически ориентирана медия, която представя всички процеси в страната. Няма как да не коментираме тази вечер и всъщност вчерашното пловдивско драматично заседание на Националния съвет на СРС, където, знаете, се взеха две изключително важни решения. Драматично заседание, така съпроводено с много нерви, с много притеснения, с много хватки, организационни, структурни, политически. И все пак двете решения са факт. Досегашният председател на Съюза на демократичните сили Мартин Димитров подаде своята оставка и Националният съвет на СРС отхвърли споразумението бъдещо с ДСБ за явяване на Силната коалиция на избори до година заедно. Естествен гост, мисля, че в тази ситуация трябва да бъде областният председател на СРС в Бургас, господин Марков. Добре дошли. И благодаря, че ще имаме възможност да направим политически анализ и коментар на нещата от Пловдив. Часове след това злополучно, драматично или позитивно решение, което взе Националния съвет на СРС. Трябва чисто емоционално. Даже все пак знам, че политика няма право на такива емоции, т.е. трябва да говори точно по каноните. И все пак няма начин решението все още така да не държи и вашето емоционално състояние превъзбудено. Кои са първите неща, които си помислихте? Първата реакция, първите мисли след края на Националния съвет? Защо да няма право политика на емоции? Напротив, политика човек като всички останали е много по-естествен и истински, когато показва това, което го вълнува. Това, което бих казал за този Национален съвет в Пловдив е, че няма нищо драматично. Нищо, което да повлияе до толкова на съдбините на десницата. Напротив, беше направена една диагноза на това как до момента функционира Синята коалиция. Бяха направени изводи от тази диагноза и съответно беше решено на следващите избори, че Съюза на демократичните сили трябва да се яви сам или с някаква друга формула, която да предложи на десния избирател. Естествено, ДСБ също ще се явят или сами, или с някаква тяхна коалиция. Няма лошо, дай Боже и двете партии да влязат в парламента и там да си партнират вече по друг регламент. Очевидно е, че като един субект, защото реално Синята коалиция е един субект, трудно функционира и не сме полезни нито за себе си, нито за десния избирател. Много спокойно, много умерено, без лична емоция обяснявате фактите. Дано са такива. Днеска дахте пресконференция в централата на Богрили 34. Мисля, че това беше духа, който предложихте на журналистите, пък и на хората от Бургас, които продължават да са симпатизанти, да вярват в полезността, в ефикасността на синята идея, на сините послания и принципи. Тоест, в момента това, което чувам от вас, звучи спокойно и оптимистично. Така ли трябва да се говори за след Пловдив? Ами би трябвало да се говори реалистично. Реалистичното е според мен следното. В тази държава има нужда от автентична десница. Проблем на лидерите на автентичната десница е да предложат формула, която ще удовлетвори десния избирател. Пак казвам, решението на СДС не е нелогично, не е драматично. Мога да ви изборя куп събития и решения и случки, които се случиха в Синята коалиция. Които доведаха до това решение? Да, които не ни импонират. Просто в едната партия, говоря в ДСБ, решенията се взимат по един начин. Там знаете каква тежест има лидера. При нас има колективни решения. Много е трудна симбиозата между подобни един политик партии. Вчера, покрай многобройните отзиви по сайто и по телевизионни предания, беше казал, че в едната партия лидера може да вземе решение напреки самата партия, в другата партията може да контролира и всъщност да взема решение вместо лидера си. Да, може би единствено СДС и ДСБ останаха демократични партии, където решенията се взимат колективно от повече от един човек, от група хора, които са регламентирани в нашия устав. И това няма нищо лошо. Топката е при нас. От тук нататък ние трябва да кажем на избирателите какво им предлагаме, да дефинираме нашата целева група, защото мен ме е омръзнало от общи послания и общи приказки. Наистина непрекъснато занимаваме хората, с кой ще се явим заедно, с кой не се обичаме.
с такива ни вътрешно-партийни проблеми. Крайно време е това да приключи. Да кажем, наш приоритет е десен избирател. Кой е десен избирател? Ами този, който има малка, по-голяма, много голяма фирма. Този, който създава работни места, този, който произвежда. От тук нататък, ако им кажеш на тези хора как ще ги защитаваш, как ще прокарваш политики, които ще им дадат възможност да работят, тогава ще припознаете дали ще се явим като Синя коалиция, дали като СДС. Не е това съдържанието, не е това смисъла на въпроса. Смисъл е какво предлагаш. И аз съм убеден, че сега, дори да се явим само като СДС, аз съм оптимист, но трябва да престанем да разчитаме само на емоцията от трите букви, от пълните площади, от това, което се случваше преди години. Трябва да бъдем прагматични и да предложим конкретни политики, за да ни харесат хората, да ни припознаят. И аз мисля, че така вече имаме много идеи в тая посока. Дай Боже, след 2-3 месеца, когато изберем нов лидер, да почнем по една стройна схема да представяме визията ни за това как трябва да се развива България. Сега проблема на СДС е всъщност, че от 11 години СДС не управлява реално. 11 години, според мен, са един немалък период от време, в който така апетитите почват да охладняват или много трудно се удържа тази енергия и това очакване за прилагане на управленски практики. Ако трябва съвсем откровено и честно всъщност да се заровим в катарзиса на този проблем, на това решение на Националния съвет, сигурно има причини. Къде се обърна каруцата? Къде и как се сбърка посоките на взаимодействие? Какво се случи в крайна сметка? Когато тръгвахме да правим Синята коалиция, искахме да отговорим на избирателите, на очакванията им да обединим десницата. Тръгнахме да обединяваме нещо, което няколко години преди това бяхме разделили съвсем изкуствено. Помните споровете между Костов и Надежда, нати гумите, дай си ми парцалките и т.н. Срамна работа. Но както и да имаше едно такова очакване. Да, добре, направихме Синя коалиция, направихме единен субект, въпреки че за мен това си е СДС. Начинът обаче, по който функционираше тая коалиция, някак си не е честен към избирателите. Какво се случи? Мартин Димитров е за фискален борд. Костов не го подкрепя. Това или остана малко скрито. Вот на недоверие да гласуваме заедно с БСП. Ние сме на едно мнение, те са на друго. Обаче излиза Иван Костов и го оповестява първи. Ние трябва да го следваме, за да запазим добрия тон в коалицията. Няма ясна политическа линия. Шистовия газ. Мартин събира еколозите и казва, че иска мораториум върху добива. Иван Костов излиза и казва да падне мораториума. Това може ли да бъдат послани от самишленици? Съберете се, коментирайте, предложете ги на партиите, ще загубите една седмица време, излезте с общо решение. Очевидно е, че трудно функционира Синята коалиция. И затова най-разумното решение е нека те сами имат си своите избиратели, нека ние също имаме своите избиратели, да си влезем по-отделно в парламента и там да си партнираме на база на конкретни политики. Мисля си аз като един десен автентичен избирател, че през последните години всъщност тая Синя коалиция, не знам дали ще ме подкрепите, всъщност тя обслужваше много тесни, много лични такива политически амбиции и цели. Тоест присъствие в следващия парламент, в последващия, без да се погледне широко, глобално, въобще на самото присъствие, без да има нужда да се прокарват твърди, безкомпромисни, ясни, точни политики и послания. Много беше ниско нивото на присъствие. То се свеждаше просто да има 10, 12, 15 депутата и до там. Връзката с това, което говорите, беше според мен тотално прекъсната и отрязана. Не мисля, че е точно така. Напротив, мисля, че Синята коалиция роди много хубави неща за България и хубави политики. Другия въпрос е, че много е важно кой ги поднася и как ги поднася на хората. Да речем, всички останаха с впечатление, че Дянков е въвел фискалния борд. Напротив, това беше идея на Мартин Димитров. Беше лансирана в парламента месеци преди да осъзнаят, че това трябва да се случи. Не може да се обясни това. 10% данък също беше предложение на Мартин Димитров. Също не успяхме да го обясним. Някак си господин Иван Костов, заставайки до Мартин Димитров, като че ли му изяждаше част от оптимистичните послания, които могат да бъдат представени от Синята коалиция. Аз лично много харесвам господин Иван Костов и смятам, че той има място в историята на България. Място в историята на България? Да, не само в историята на СДС, но и място в историята на България, както той, така и Надежда Михайлова, така и куп други политици, свързани с Съюза на демократичните сили. За съжаление обаче останахме 4-5%, които мислим така. Масово хората някак си, не знам как се случи този процес, се настроиха срещу него
и много трудно приемат послания от който и да е застанал до него. Тоест, ние критикувайки бясно ГЕРБ, биейки ги за всички лоши неща, които се случват. И бидейки заедно с Костов. И бидейки заедно с Костов, някак си не успяваме да увеличим своята електорална тежест. Просто защото хората не искат. Казах, чакай бе, тук стои Иван Костов. Помниш ли той какво направи? Аз смятам, че той направи много хубави неща. Но за съжаление, в хората са останали с друго впечатление. И по този начин някак си имаме горна граница. Ето вижте, появяват се някакви формации от въздуха, които нито имат дясна история, нито имат доказани десни политики. Имат претенции да узурпират и да маркират пространство десно. Точно. Да? И те много бързо набъбват. Защо? Защото предлагат там. Даже и това не могат да го промени. Те предлагат лица, които са свързани с тройната коалиция и въпреки това има такъв глад за мощна десница, за някакъв фактор, че и там отиват гласове. То всичко, което губи ГЕРБ, според мен в момента отива в посока госпожа Кунева. Аз не считам, че това е автентичният десен проект. След това символично отхвърля на хомота Костов. Означава ли, че това отваря нови пространства, нови врати пред СРС на базата на честност, на почтенност, на откритост, на свободомислие и разбира се на една изключително, според мен, сериозна политическа и гражданска отговорност пред хората, които ще продължат да изпълняват тези решения, които приехте вчера в Пловдив? Това е изключителен ход на отговорност. Аз съм последният човек,